Маро, снимаш ли? Маро! Да. Махни си просто камерата. Добре. Така, добър ден, това е моя... вие сте в Битибърсовите. Това е моя много добър приятел Поминчо. Той е смеска от Куче Ястреб, по Руси Кичури и още много други същества. Сега съм... Но така, оставяме го това. За какво щяхме да говорим днес? Да! Трагедия. Бренджан Дрилс се причука от скок на стълби. Нека покажем видеото. Снимаш ли? Давай! Скачай! Ще скоча! Бенджамин, добре ли си? Аз не съм Бенджамин. Бенджан Дрин умря. След скок от стълби. Че са напикал? Не мога, спрете камерата. Маро, ще ли снимаш? Маро! Не! Да се убих! Помощ! Ай, само си гледай. Сред трагичната история и когато прибих Мара, защото още снимаше, и се взехме нова Мара. Мара, помахай. Маре! Добре, така. Това е пак моето чучело. Така ще увикам, защото грешна смеска. И това са новините за днес. Чупихте микрофона, стъпите стълби. И така де. Вие сте с козите днес. И приключваме. Да! Сега. И не дей снима повече Маро, че и те